Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Matchmaster. Няма да съм срещу никой. Дебек няма да съм срещу приятели, ще съм сам. Само да не се зареди, че малко бавничко зарежда. Ще играем една. О, имам някакви подаръци. Нека да видим. О, супер, това е яко. Събираме ги. И нека да започваме. Значи имам 3 опита с това, 3 опита с това и 3 опита с това. Желето много събира много точки, обаче иска 100 пари, ама няма. Тъй, че няма. Почваме. И ми паднах се срещу някаква. Добре, що ме не е нялет. Аз ще видя, че има 175 победи, аз имам 200 победи. Значи аз имам повече от нея. Сега тя трябва да приключи. Да, буквално не вижда. Добре. Аз сега правя един екстра мув. Правя първо така. И правя екстра мув. Също до какво да преместя? Ей, това ще преместя. Да, 23 на 22. Не е лошо. Сега и таз. В таз па ще си използва активито. Аз още не мога. Сега време е рете, правим си екстра мув. Ето, това ми е. Добре, шляп, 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 шляп. Ха. О, получи ми се това. Супер! Сега е така правим. И ми слямата по зайче, май ще се окаже, че аз ще спеча. Хора, ще прата нещо. Ха. Добре. Нека да видим. Сега ако ще направим. Накрая, баш накрая, не знам какво да направя. Еми, о боже. Купя си излишно времето. Хора, аз дори да... Добре. Поне нещо успях да направя. От хората. Аре, Time's up. Аре, дай. И можеш да се биеш срещу мен. Аз съм 85, а ти 37. Виж са колко си малко. Добре, тази завъртя. И какво ще правиш? Ето, си използва това. Само да си го използвала. О, не. Настигаме. Та съм много. Добре. И аз малко ще размеша. Добре. Айде. О, супер, малко се напълни. Аз то станах. Не ми пука. Аре, стига. Ало, детската градина. Стига си играла. Всяко да... Ей, това ще премести. Еми, добре. Аз победих, да. Начи, да ти е гадно. Ей. Плюс 25 победи. Next, оле. О, ко направих. Добре. Още 25 победи. И
ще можем да... тази от Англия. Още 25 победи и ще можем да си вземем едно нещо. Сега ще започнем и тъй. И ще завършим и тъй. Аз трябва на... Здравей. И аз ще й кажа здравей. Здрасти! Мойрете. Добре, ползвам си това, дето... Пляс, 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 пляс. Добре. Сега какво друго мога да е? Ей, така ще го направя това. Еми, аз малко ще размеся. Добре. Искам някак да направя това. Добре. Не е зле. За сега. Така, колко победи има? 175. Аз съм 200. Даже вече станаха повече. Така. Какво друго? И така. И като такова. Арима, много се баиш. Добре, аз съм почти. Що винаги го правя така? Така никога няма да спечелиш. Само 3 блокчета за нищо. Не мога да ги разбера. Що всички правят това? Използваш си джема за 3 блокчета и какво нищо. Добре. Ами все пак. Start. Окей. Добре, тази са готова. Сега е мой ред. Тя е 45, не. Трябва някак да победя. Няма да й се оставя. Няма да й се остава. Ей, сега. Ако направиш повече от мен, ще те пребием. Добре. Това е нищо. Дома. Тя направи екстра мув. Обаче няма как да си го изпа. Таско направи. О, не. Добре. Не. Тя ще ме победи. Идиотка такава. Да, много яко. Не, докато не я победа тази, няма да стана. Не, те докато не спечеля това, няма да спра да играя. Хора, извинете. Малко съм грубичък. Али, дай, чипс, и това, мам. Сега, не, що го направите си? На мен ми трябваше също. Ей, детската градина. Сега сте играли. Сега де. Колко още? Те дават повече време от мен. О, супер. Един екстра мув сега ще ти направя. Цък. Какво друго да направя? Така ще ви направя. Сега ще ти покажа кой е шефа на релефа. Сега ще ти покажа кой е шефа на релефа. Гледай се очи. Сега един екстра мув ще ти дам. Направи един екстра мув, аз да ти го използвам. Не стана. Добре, аз използвам това. Добре. Даваме. Има бомба. Ама аз пък не мога да го използвам. Това е много гадно. Мога да завъртя и мога да моля да стане някакси. Добре.
Някак. Оле, аз направих екстра мув. И... Какво? Ма що? Ето. Бомба! Айде, 60 на 66 на 38. О, браво. Офа, защо ли ти казвам браво? Не. Тя почти ме настигна. И сега ще ти кажа на тебе. Оф, къде е? Какво да преместя? Оф, ето. 72, не е зле. На 57. Това е последния път. Сега чакаме. Тя малко да изгуби. Добре, стига толкова. Стига сте играла. Вече ми писна да играеш ти. Само ти играеш. Дай малко и на мене. О, в какво да преместя? Да, аз лично казвам, нямам какво да преместя. Аз също мога и да не местя нищо. Аз и без това съм я победил. Ето, нищо няма да местя. Не ми пука, все пак победих. Там запъма, аз все пак победих. Казах ви. Оле, хора, това значи, че сега ще го спечеля супер клоус. И да! Отключихме. Да. Оф, обаче все още нямам 100 пари. Еми хора, това беше от мен, тъй че чао-чао!